момче. Коста, Пипо? Много ти ходим. Къде ще тръгваме? Няма да питаме на Монголия. Айде, ходи да го будиш. Аз си То ние едвам станахме, той дали ще стане. Добро утро. Айде, млади господине. Имате багаж да събирате. Ти ще идваш ли? Цеци ми. Ехо! Цеци! Цеци! Къде ти отива? Айде! Как може да влезеш на го? Зад нас са капаните сечени, но ще пусти някой друг път. Сега ще ходим на... Зоологическата градина. Ей! Его! Къде си отът? На Будапешт. В зоопарка. Да. Това знаеш ли, че е най-стария зоопарк тук в страната? Да. Има 1000 вида животни. Знам. Да бе, знаеш. 1000, ще ги видим ли всичките? Да. Айде да тръгваме. Добре. Какво има там, бе? Тук има патици, пеликани, тук някакви плуващи животни. Виждам на патицата краката как маха. Ехе! Пък, знаете ли друго нещо, което е много важно за деца и бащи? Че водата е дълбока. Дълбоко искам да внимаваш, нали? А, Цецко, нали? Да, аз винаги си внимавам. Добре, супер.
Цеци, Да. какво ти хареса най-много до сега? Гущера. Гущера ли бе? Да, сега го видях. Харесва ли ти тук? Знаеш ли още колко много имаме да обикаляме? Знам. Колко животни има тук? Много. Над 1000 вида. Над 1000 вида. Да. Айде, давай. Хайде, че Газ. Гущера само скачва. Да. Какво става, бе? Това не го очаквах. Бачи. Огромно е. Ти има... Този сон нещо иска да ти каже. Да. Нещо иска да ти каже. Не знам, къде го. Аз знам какво казва. Какво ти казва? Как се казва? Риба кула е това. Риба сон. Личи на риба кула. Харесва ли ти? Да. То пак искам нещо. Той какво те следва? Той ти е приятел. Вие те харесахте. Деко? Да. Имам питане за тебе, към тебе. От арена Тропикана, която минахме сега и от аквариума, кое най-много ти хареса? Моя приятел. Кой е твоя приятел? Рибата, дето искаше да ми каже нещо. Сомчето, това от аквариума. А какво ти каза? Аз не разбрах. Я кажи какво ти каза, какво ти говорихте с Сома? Нищо. Ами знам, че е гладна. Тя Тя е гладна и иска да яде риби, други риби. Такива иска да яде. Други риби. След аквариума, къде отиваме? Аре бе, гид. Не знам. Добре, аз ще съм гид. Сега ти Тук поемаш е частта. къщата на алигатора. Отиваме в нея. Ние не го видяхме. Не. А след това отиваме натам, за да видим какво ще намерим. Бай-бай! Ами ти какво? Я, че ти хубаво. Сега сме в къщата на крокодила, не на алигатора. Не го видяхме. Добре. Значи сме у вас или? Да, у нас. Давай. Я гледам горе колко е горе. Сега отиваме да видим животните от Австралия.
Върви да виж какво ще каже. Ти иска да ме изяде. Да. Ей, трашки. Много се дочи. Какво е това, детко? Не, ще падне при кенгурата. Това е това, кенгуру? Да. Бебето. Прямо малко път да мине. Това е много страх. Не, не. Това гротика, това се бе. Chicken nuggets. И какво сега? Зона Австралия ни гони. Ето този пилец. Емут. Да. Гониш или не, бе, Цецко? Ти му и рамежи да го изяде. Ми той всъщност още е тук. Е, добре, гледай. Да, къде бях? Хайде излизайте, че да не дойде. За да гледаш ти при Грохан. Да не си станете приятели. Може да го хванеш някаква риба. Искай върлица. Днешна е тази. Къде си, бе, Пипче? Музея. В кой музей? Ми той е по средата на зоологическата градина. Под планината. Като се измориш и замръзваш от тук, влизаш с пътиш. Супер! Сега сме в морската тема. Това има още няколко, може 5-6 огромни. Мамо, виж тати какъв аквариум намери. Не за нас. Да. Да, Цеци харесва ли, че тачи какво намери? Да, а виж аз какво намери. Ти какво намери? Пак аквариум, много различен. И какво има в него? Зелени корали. Тя за клеща на май. Не, за клеща на живот. Кое? Всичко това. Това са корали. Но виж колко са красиви. много красиво. Виж как много. Виж една прилича на медуза. Да, виж как шавучка. А Тя това е не е красива риба. Виж, Марлин. Виж, не мога да. Немо. Ето, виж ли? Немо.
Да, мамо, виж, не. Тата? Дата? А? Харесват ли ти тук аквариума и рибите? Тата, да ми ще трябва да изминавам. Ага, виж къде замина, да. Къде се не е за мен? За тебе точно, виж, търсите. Сега трябва да Какъв приятел си намери? Намери си приятел ли? отива някъде. Ето това, виж. Мисля, че е такова, където видяхме долу. Да. Частите на динозаврите. Това не е на динозавър, това е на морски подобни. Напротив, това е на динозавър. Ето, виж, Тетко знае. Динозавър летец. Това е глава и Това е зърно. динозавър летец. Летец, еха. Извинение веднага. Извинявам се веднага, не видях, че... Браво, екскурзовод Гаврилов. Бей. Ето ги моите мъжаги. В изследване. И те си имат търбички. А той си намери някакви мишки. Погледни ги. Мишока мишлета си намира. Имаме още 2 етажа. Цели 2 етажа, 2 виж. етажа от музея, дори не преглеждаме всичко. Да, ние на... Просто няма да ни оставя време. Да, ние много на... Тук малко препускаме, но дори имам неща, които предния път изпълнят. Хайде! Бай, тръгвай! Пипче, какво не открих? Докъде не доведе? Виж. Хлебарчици. Царството на хлебарките. За всички. Няма ли да помогнеш ета, че се е заклещила? Да помогне на хлебарка, че се е заклещила. Да, че се е заклещила, камъка е паднал и се е заклещила. Ами мисля да пропусна помощта на хлебарките. Я виж, тук една ще те напада. Виж къде идва към теб. И тук се бори с една клечка, за да стигне до теб. Нали?
Да, ето виж. Там се ходят на разходка. Иначе колко мравченце, мъничко. Че не може даже да се фокусира. Колко е мъничко мравчето и какво голямо листо влачи. Но имат много готин тунел. Какви са тия мишонки, дето намери? Цеци, какви са тия? Какви катати? Кенгуру мишки? Къде ги намери? Те си тичкат. Те си тичкат, подскачкат. За къде това? Какво намери, Цецко? Я ми я покажи. Ма, тя много голяма и много красива. Какво е това, мамо? Това е много стар, знаете ли? Колко зъби? 1500 Толкова много зъба. Мале, трябва да се пазим. Цецко, виж колко много клечки има това дръвче. Да, има и тук. Ма те тия клечки, що висят навсякъде? Те да не са залепени? Това да не са животинчета? Да, това е... Виж, тази клечка даже се мърда. Колко много клечковци. Как игуани, бе, мамо? Игуана във вода има ли? Какво това? Нямам никаква представа, но със сигурност не е игуана. Виж, някакъв усмихнат гущер. След стоплещата ни почивка в музея, сега отиваме да разгледаме саваната с жирафи, слонове, зебри. Зебрата видяхме. Значи другите животни. Фотобомба, видеобомба и всички останали животни. Това е една много интересна сграда, която ако не знаеш долу какво има, си помислиш, че взема съвсем друга функция. А тук всъщност, кой живее вътре? Слони, слоните. Слоните, слонове белюбови. Ти се измори, май. Слони, слони. И хипопотами. Да се изрей. На здраве. Голям обикален за те, принцеси. Но после кажи, че не сме късметли. Последната топла закуска за нас. Ти доволен ли си най-накрая? Да не повярваш. Да, чак да не повярваш. Какво е това? Козел? Козел? Нали не е отговор? Ами, да. Прилича.
Харесаха ли ви змиите? Не. А? Не. Обаче виж, имат си къщичка. Да, там ще трябва и аз да си прехвърля адресната регистрация при тях. Цеци, хайде да ходим да търсиме тигри. Добре. Ехо, какво става? Хареса ли ти разходката? Харесва ми. А сега съм да видим, че сега пътя трактора. Добре. Айде. Защото, Ти уж да храниш козите ли? да, Добре. тук Айде отивай. Отивай да ги храниш. Хайде. Да, не. Супер, Банда, Да, банда. искате ли ходим по тия стълби нагоре? Не. аз искам да. Искаш? Но ти не мога ходиш, бе. Ще накараш да те носа. Помпурко. Извинявай, ама 20 000 крачки. Колко се влезнахме в зоологическата градина? 10. 10 до 15 даже. Сега е 3,5. Да, много яко. Вижте моите колко са. Моята за 20 000 Ти и си герой. Чак сега сдаде багажа вече. Да. Бранка си, дете. Успяхме ли да обиколиме всичко? Всичко. Да. Всичко? Пропуснахме едно-две неща. Бе да ти кажа, пропуснахме няколко. Колко и толкова. Пак Ага. много видяхме даже. Да. иначе това надо. Цецко е герой. Ивче, що си така намръщен? Какво правиш с тези ръце? Спри да ме чешеш! Къде чеса козата?